Властите в американския щат Калифорния разследват предполагаем случай на жестокост към животни, измама и кражба, след като в частния приют Miranda's Rescue в град Фортуна бяха открити останките на най-малко 117 кучета, съобщава CNN. При претърсване на имота с площ около 20 хектара, разследващите са открили десетки кучешки черепи, стотици кости и над 600 нашийника. В една от постройките е намерено и помещение, за което се предполага, че е било използвано за умъртвяване на животните. Властите описват разкритието като ужасяваща сцена. Според разследващите, кучетата най-вероятно са били застреляни, тъй като при рентгеновите снимки на телата са открити следи от куршуми. Сигналът е подаден от природозащитници, които са наблюдавали обекта с ловни камери и са открили мястото, където са били заровени останките. До момента срещу основателката на приюта Шанан Миранда не са повдигнати обвинения. В изявление, публикувано на сайта на организацията, тя отхвърля твърденията и заявява, че евтаназия е прилагана единствено при терминално болни или агресивни животни. Разследването продължава, като обхваща и проверка на финансовите документи, свързани с даренията и таксите за транспортиране и грижа за животните.